Мир на всички вас, брати и сестри, зрители на телевизия Вяра. Аз съм Марио Йонов, вие сте с предаването Религиозен пулс. Ние се интересуваме от темите, които интересуват и вас. Благодаря на хората, които се обаждат, които засвидетелстват интерес по определени теми, изказват мнения. Получих една добра новина, че са ни гледали в Австрия, град Клагенфурт. Оттам българи, най-вероятно по интернет, са следили предаването с един мой гост, оперният певец Петър Данаилов, което говори, че нашето предаване все пак напуска границите на България и все пак сме гледани. Ще напомня отново моя телефон и имейл, за да може да задавате вашите въпроси или да изказвате мнения. Личният ми телефон е 038 49 6365. Имейлът ми, електронната поща, е на латиница mario_yahoo.com. И нека да видим днешните въпроси с Нели, какво сме направили, върху кои въпроси ще се спрем. Здравейте, уважаеми зрители от мен. Отец Марио каза преди малко, вие сте с нашето предаване седмично, Религиозен пулс. Вашия интерес непрекъснато расте към нашето предаване, за което много ви благодарим. И започваме направо с вашите въпроси. Един от вашите въпроси, който така прикова вниманието на свещеника, е въпросът за браковете между малолетните. Основно става въпрос за хора от малцинствата, деца без родители. Какво казва законът, какво казва обществото? Аз се консултирах с юрист. От правна гледна точка, ако родителите са съгласни, това не е незаконно. Както ти каза, тези бракове, имам предвид за малолетните, се наблюдават повече в някои етнически групи, в които сякаш това е културата да ги бракосъчетават още деца. И моите лични наблюдения са, че там става дума за пазарлък, става дума за пари, става дума за бизнес. Тоест родителите се събират и решават да обединят бизнеса си, така да го кажем. За тях това е вид сделка. Моето дете е толкова ценно, струва толкова пари. И за тях това не е унизително. Как да кажа... Мисля, че от наша гледна точка можем да говорим за това, че едни деца не могат да стават родители. Не са толкова отговорни. Обаче от друга гледна точка пред държавата те не правят нищо незаконно, ако родителите го организират това нещо, с което е с тяхно съгласие. Но това е въпрос на много култури. Значи в много култури, при много народи, включително и в българския фолклор, на практика младите хора ги сгодяват и ги женят много по-рано, отколкото днес е прието. Така че какво означава малолетни в контекста на една култура малко по-общо? Трябва да се замислим. За Света Богородица, аз доколкото знам, тя е родила Спасителя някъде около 16 годишна възраст, т.е. тя е малолетна, гледайки от днешна гледна точка. Да, на практика в тези древни култури, в момента, когато жената вече може да ражда, тя вече може да бъде и сгодявана. И се е считало, че една жена, която може да ражда, но живее сама, не води добър живот. Тя трябва да има до себе си мъж. Трябва да има съпруг, Все пак от съвременната гледна точка и на медицината, и на една църква на 21 век, можем да говорим за морални критерии. Дали едни деца могат да бъдат родители? Това е много важен въпрос. Има ли църквата някакъв постулат по въпроса? Знаеш ли, аз когато стажувах в храм Кирил и Методий на Женския пазар, имахме една дискусия за едни хора, които искаха да се бракосъчетават, но жената беше доста по-възрастна от мъжа. И ние трябваше да обсъдим дали можем да приемем да направим това таинство. И си спомням, че моят преподавател, при когото стажувах и който почина, Анатолий Балачев, каза, че ако жената може да бъде майка на момчето, т.е. такива години,
че да може да му бъде майка. Толкова голяма разлика. Да. Не е морално ние да благославяме подобен брак. Но пак сякаш е въпрос... Църквата църквата няма категорични такива някакви канони и сякаш е въпрос на лично умозрение на самия духовник. Да прецени, може би е нужно да поговори с тези хора, какво ги свързва и така нататък. В крайна сметка разликата в годините не е някаква пречка за двама човека да изпитват чувства, да се обичат и така нататък. Дори наскоро по телевизията пак като някакво шоу показваха за много възрастен дядо, който се ожени за 20 няколко годишно момиче. От морална гледна точка не би трябвало това църквата да благославя подобен брак, но в крайна сметка пък ако не знам, това е много частен въпрос. Деликатен и много частен. Да. Трябва да се разглежда така в дълбочина. Но ако говорим за ромите и за техните споразумения там, може би ако родителите гарантират здравината на това семейство и ще помагат в отглеждането на децата, тогава вече нещата са по-добри. Но ако едни деца сключват брак и се готвят самите те да раждат деца, но нямат подкрепата на възрастни около тях, просто не виждам причина те да не изоставят децата си в интернатите. Все още този закон, който се готви в парламента за узаконяване на съжителствата, не е факт, но се дискутира, за да се изчистят много елементи. Там е залегнало примерно въпрос за споразуменията преди съжителството. Тоест няма брак, но има предбрачен договор, който регламентира техните отношения. Пак става дума за имоти, става дума за пари, за такива неща. Ами да, както казва един мой познат и приятел, когато свърши закона на любовта, започва закон на договорите. От гледна точка на църквата, съжителството на двама човека в този живот, целта не е да се правят деца, целта не е да се правят пари, а хората да се подпомагат в своя живот, защото двама винаги са по-силни от един. Двама правят домашната църква. Да, абсолютно. Според Евангелието. И ние не можем да приемем какъвто и да е светски закон да стои на по-голямо равнище от благодата, която се предава по време на таинството. И си мисля, че когато младите хора са въцърковени, т.е. живеят в църковния живот, те няма начин да не поискат тази благословие от духовенството. И има нещо друго, че винаги ще имат възможността да се консултират в тежките моменти, които винаги в едно съжителство има тежки моменти.